Здравейте, добре дошли на видеооглед на двустаен апартамент в ЖК Овча купел за отдаване под наем. Влизаме в дневната част, широка, просторна, напълно обзаведена. Сградата е със самостоятелен двор, оградена, охраняема. Имаме една тераса, на която се излиза и от спалнята, и от дневната. Дневната е с кухненски бокс. Ето обзавеждането. Кухненския бокс е изцяло ново направен, вградени електроуреди. Портмантата в коридора. Минаваме към спалнята. Ето е спалнята. Телевизор, спалня, алуминиеви радиатори за отопление. Всичко е почти ново, много малко използвано. Банята е с вана. Обзаведено, напълно завършено, готово за нанасяне. Ако нашето предложение ви е заинтересувало, заповядайте на място да разгледате имота.